Давай снимай, бе. Абе, пуснал съм го, давай. 5, 6, 7, имаме още 20 секунди до музиката. Хайде. Потърпевши, давайте. Не, или чакай, или да почне. Колко още? 10 секунди, може би, по музиката. 10, 10, 9. Той почне тихичко и тогава влизаме направо. Кретения. Ти си. Happy birthday to you. Аре да си жив и здрав. Добро утро, рождени. Така му се еба майката на полето. Аре ставай бе, гъс, сега че трябва да ходим на работа. Кажи нещо за Фейсбук. Кажи нещо за Фейсбук. Да сте живи и здрави. Виж колко още спестих от водата. Давай бе, какво пестиш бе? Да няма режим на водата. Сега ще ни пребие вата. И така, това беше... Кажа сега са долни. Пак се успах.